последното посвещавам на Ради. Казва се, ние идваме. И така вече е недосегаема, но зайчето на сърцето пътува натам с маршрутката за Самоков. На разклона за село Злокучене Йосиф Хербст е заложил мини и минах. И така, встрани е главата ми, отдясно е лявата ми ръка. До манастирчето Свети Мина в Слатина е полицейското. Патрулката не видя коня. И зайчето. И влязах от към Бели Искър, наобратно, пред Белевата църква. Фаязмото остави гърлото си, гласните си струни. Кръв сега остават само супер струните, за да ти кажат, че пътуваме, идваме. Благодаря.